правим в момента, са на база решение на Народното събрание. То се състои от две части, т.е. има две изречения. С първото изречение се възлага на Министерство на околната среда и водите да обезпечи проучване с цел подготовка на предложение за създаването на национален парк Българско Черно море. Второто изречение обаче, предполагам и за вас, е най-важното, а то гласи, че предложението за обхвата и границите на национален парк евентуален Българско Черно море трябва да бъде подготвено на базата на всеобхватни обществени дебати. Тъй като създаването на национален парк това е една доста сериозна и тежка категория от гледна точка на режимите защитена територия и затова именно Народното събрание е предвидело и изисква по-скоро да има широко обществени дебати по отношение обхвата и границите и въобще дали да има или да няма национален парк.